Москва получава правото да бъде домакин на 22-те летни олимпийски игри през 1980 година, след като побеждава в гласуването на членовете в Международния олимпийски комитет в Лос-Анджелис. Това е първия път в историята, когато Олимпиадата се провежда в Съветския съюз, в социалистическия лагер и на територията на Източна Европа. Американският президент Джимми Картер обявява бойкот на летните олимпийски игри в Москва в знак на протест срещу нахлуването на Съветския съюз в Афганистан. На 20 януари 1980 година нахлуването на съветски войски в Афганистан през 1979 става повод освен за налагането на икономически санкции на Съветския съюз и за бойкот на Олимпийските игри. Джимми Картер поставя ултиматум в началото на 1980 година. Neither the American people nor I will support sending an Olympic team to Moscow. Във връзка с навлизането на съветски войски в Афганистан, 64 държави решават да бойкотират Олимпийските игри в Съветския съюз. От тях 29 страни взимат участие в организираната от САЩ алтернатива, така наречените Олимпийски бойкотни игри в Филаделфия, които не са признати от МОК. Официалните отбори на бойкотиращите страни не пристигат на Олимпиадата, но отделни спортисти, които искат да участват, имат правото да се представят в Москва под олимпийските знамена. На Олимпийските игри в Москва България записва най-доброто си представяне на Олимпиадата и един от най-големите спортни успехи в историята си. Страната печели общо 42 медала. 8 златни, 16 сребърни, 17 бронзови и завършва на трето място по медали. Шампиони са гимнастикът Стоян Делчев, каноистът Любомир Любенов, боксьорът Петър Лесов, щангистите Янко Русев и Асен Златев, борците Валентин Райчев, Исмаил Абилов и Георги Райков. Отговорът на соцлагера идва 4 години по-късно. На 8 май 1984 година, само 3 месеца преди Олимпийските игри в Лос-Анджелис, от Кремъл обявяват бойкот на игрите. Мотивите са от съображения за сигурност на спортистите, изострен шовинизъм и антисъветска истерия в САЩ. Разбира се, истинските причини за бойкота са съвсем други. Освен отмъщението за американската акция на Москва 1980, самият президент на САЩ Роналд Рейган предполага, че управниците от Кремъл са имали сериозни опасения за масово бягство на съветски спортисти в Съединените щати. Каквито и да са били доводите на тогавашната управа, хиляди мечти и животи се разбиват на пух и прах и изпускат своя единствен шанс да покажат на света, че са достойни за златен олимпийски медал.